Кучето Линда е родила малките си преди няколко седмици. Кученцата все още се учат от майка си. Собственикът на четириногото има и ферма, в която отглежда прасета. При раждането на няколко малки една от женските умира. В отчаянието си да не загуби новородените прасенца, на него му хрумва идеята да ги захрани с мляко от Линда. Майката на прасетата загина при раждането им. У дома кучето тък му беше родило и така се сетих, че тя може да ги кърми. Първоначално Линда не ги прие много радушно, но след това се примири и започна да ги храни. Сега дори сама ги търси, като дойде време за хранене. Само за няколко дни историята за кучето Линда и осиновените от нея прасенца се превърна в истински хит не само в Куба, но и в социалните мрежи. Не мога да повярвам. Трябва да го видите, за да разберете, че е истина. Това е нещо много странно. Според собственика на Линда, кучето балансира прекрасно между прасенцата и собствените и 6 кученца.